И така, и здравейте хора, аз съм Негер. И това е епизода, третия епизод в Ендрегос, който ще гледа моята томбола. Само да ви я покажа. Ето и е ние. Това беше томболата ми. Вие ще се записали доста хора. За което благодаря и за 20 сабскрайбера. Нямам дислайкове клипчето. Имам 61 показвания. И така. И сега ще изтегля томболата. Да видим кой ще е победител. И чакаме. И... Йоу, това е PvP Master. Той е единия. Ще изтеглим и резервен човек, ако PvP Master не си потърси наградата. И резервният победител е Бананчо. Добре. Победителите имат около 3 дена да вземат наградата. Това е само един победител. Ако Ендър от там PvP Master не си я вземе, наградата отива при Бананчо. Това беше от мен и чао.